Бих искал да отделя време конкретно на пророк Малахи и да ви демонстрирам, че всъщност не можем да разберем правилно поведението на Исус и това, което прави Той, без да разбереме как Той е съотнесено към пророк Малахи и най-вече към идеята на Малахи за Господния ден и свършека. За всичко, което е свързано с юдейския народ, с Божия храм, с всички церемонии, жертвоприношения и празници, които се извършват в този храм, какво е предназначението на храма, каква е Божията идея за този храм и каква е идеята на Бога за бъдещето време. Така че бих искал да штрихирам набързо какво Малахи казва, че ще се случи в едно бъдеще време и какво смята той, че Господ ще направи, когато се яви в храма си. Но преди да продължим нататък, много силно бих искал да ви насърча да спрете да гледате или да слушате тази лекция, да прочетете книгата на пророк Малахи, която съдържа само 4 глави и горе-долу за около половин час може да бъде изчетена, след което да продължите да слушате или да гледате тази лекция, защото тогава текста на тази книга ще ви е пресен в главата, ще сте забелязали основните теми и основното послание на Малахи и когато аз започна да ви говоря върху темите, те ще са ви малко по-ясни. Сигурен съм, че не сте чели книгата вчера или преди седмица, тъй като това съвсем не е най-интересната и най-важна книга в Библията. Но именно поради факта, че Малахи или Малахия, както ние често го наричаме, е последния от пророците, това, което има да ни каже той и което ще отеква в следващите 400 години след него, това е периода на пророческо мълчание, ще бъде изключително важно за нас. Защото между последните думи, казани от Малахи, и първите думи, които намираме в първия каноничен текст, Евангелието според Матей от Новия Завет, има 400 години разстояние, но няма никакво идеологическо такова, няма никакво теологическо такова, защото много бързо ще схванете, че онова, с което завършва Малахи, е това, с което започва Матей. И така, моля ви, спрете тази лекция сега и прочетете текста на книгата Малахи. Няколко думи относно пророк Малахи. Знаем изключително малко за него, тъй като книгата му не съдържа никакви биографични данни, а и книгата му всъщност има само 4 глави, според разпределението, което е направено в един много по-късен етап в християнската ера. Тоест всичко, което е казано от него, е предимно фокусирано върху хората, общностите и народа, на които той е трябвало да говори. И за разлика от големите пророци, които много често са пророкували срещу други нации, Малахия или Малахи се фокусира единствено и само върху жителите на Юда. Традиционно знаем, че Малахи е проповядвал около 430-та година преди Христа. Малахия всъщност живее в едно време, в което първоначалното въодушевление за възстановяване на храмовите служби, за установяване на религиозна независимост и новото начало на Давидовото царство вече е преминало. Защо въодушевлението е преминало? Ами защото след няколко десетилетия, след като първите юдеи са се върнали от Вавилония в Юдея, става ясно, че персите позволяват връщане на юдеите, но не позволяват установяването на едно независимо свободно царство на Юдея, не позволяват назначаването на юдейски цар, който произхожда от Давидовата династия и макар, че в книгата на пророк Захария, който е живел горе-долу по същото време като Малахи, малко преди него, виждаме един претендент за престола, който е от Давидовото семейство и това е
Зарувавел, за който имаме няколко пророчества в книгата на Захария, разбираме, че още във времето, в което Захария е служил, той някак си изчезва. Единствената фигура, която остава, е Йешуа, първия първосвещеник на новопостроения храм, който го инициира, освещава и го въвежда в служение и така. Онзи, който вероятно е бил носител на надежди за възстановяване на юдейското царство, изчезва, незнайно защо, незнайно как, дали е бил убит от свои или от персите, които са подозирали, че той може да се кандидатира за цар и да поведе бунт на юдеите срещу Персия. Това не можем да знаем, можем само да спекулираме. Ясно е обаче, че в десетилетията, следващи възстановяването на храма и възстановяването на Ерусалим, неща, които са описани и в малко по-широк исторически контекст в две книги, книгата на Неемия и книгата на Езра, свещеника Езра, разбираме, че няма претендент за престола на Давид, следователно надеждите за възстановяването на царството на Давид изчезват. Малахия не само пророкува в едно време, в което оптимизма не е на ниво, но той пророкува в едно време, в което няколко десетилетия след като новопостроения храм, който между другото по слава и величие съвсем не е бил аналог на Соломоновия храм, и в книгата на Ездра, например, ни се описва, че хората, които са участвали в построяването и въздигането на този храм, а са били очевидци на разрухата на първия и са можели да направят аналогия между Соломоновия и сега строящия се в времето на завръщането храм, са плакали и ридайли, защото това, което се построявало, е било изключително скромно. Въобще не е съответствало на славата и на великолепието на Соломоновия храм. Та, няколко десетилетия след възобновяването на служението на втория храм, който юдеите започват да строят през 515 година преди Христа, пророк Малахи вече свидетелства едно много сериозно отклонение от нормите. Той вижда, че в храма се случват някои неприети от Бога практики, свещенството е корумпирано, служи на Бога за своя собствена полза, облагодетелства се по всякакви възможни начини от народа. Народа също извършва изключително много компромиси, които са замълчани от свещенството, и така в името на общото благо се принасят осквернени жертви, осквернен хляб на трапезата Господна, и Малахия е много силно разгневен от настоящата ситуация. Нека да ви кажа няколко теми, които са важни за него в тези четири глави от неговата книга. Първото нещо, което буквално шокира четящия, са думите, изказани в втората глава. Тук ще се движат тематично, а не толкова хронологично. Първото нещо, което искам да ви прочета, се намира в втората глава, от 10 до 12 стих. Там се казва така: нямаме ли ние всички един отец? Не един Бог ли ни е създал? Тогава защо се отнасяме коварно всеки против брата си и оскверняваме завета, сключен с бащите ни? Юда постъпи коварно и мерзост си извърши в Израил и в Ерусалим, защото Юда оскверни светилището, което Господ люби, като се ожени за дъщеря на чужд Бог. Господ ще изтреби от Яковите шатри човека, който прави това, както онзи, който получава това, така и онзи, който го слуша, и онзи, който донася принос на Господа на силите. Тук в този кратък текст се съдържа една дума, която е страшна, ако човек започне да мисли за нея. Юда оскверни светилището. Юда оскверни светилището, което Господ люби. Така, Господ е обитавал в скинията, във времето на скитането в пустинята, а след това и през един много дълъг период от 400 години, след като
еврейския народ се заселва в обещаната земя. След това се заселва по същия начин в Светая Светих на построения от Соломон храм. Скинията и храма, наречени светилище на Бога, спомнете си по заповед дадена на Мойсей 25 глава на книгата Изход, Господ желая да му се направи дом, в който да обитава, който евреите наричат светилище. Защо? Защото това е мястото, това е нещото, което е осветено от Божественото присъствие. Там Бог обитава. Но за да обитава Бог на това място, заветният народ на Бога се е обвързал с завет с Бога и посвещение към един закон, който изисква определени неща, които трябва да бъдат извършвани по определен начин в името на това Бог да продължи да присъства в това светилище, в този дом, да продължава да обитава това място. С други думи, Бог се заселва в своя дом, в своето светилище, в храма си, но неговото обитаване там не е безусловно. Еврейският народ или юдеите, които след това знаем, че остават в Южното царство, съставлявано от две племена, Юда и Вениамин, могат да направят така, че Бог да напусне светилището си, Бог да напусне храма си. И всъщност това е причината да се случи вавилонския плен и храма на Бога да бъде унищожен. Евреите са знали, че докато Бог е в храма си, той е непревземаем. Няколко пъти враговете на Израел са се опитвали да превземат града Ерусалим и да разрушат храма на Всевишния Бог, но това не се е случвало именно защото Бог е бил там. Например, във времето на пророк Исаия, в първите глави на книгата на пророк Исаия, виждаме, че асирийците се опитват да штурмуват Ерусалим, опитват се да завземат града и да превземат храма, но това не се случва, защото Бог е в храма си. Шеста глава на книгата на пророк Исаия ни го казва. Разбира се, Исаия получава видение за това, че рано или късно този град ще бъде превзет и жителите му ще бъдат избити, но това ще се случи в по-късно време. Онзи, който предсказва унищожаването на храма, всъщност е пророк Еремия, а малко по-късно в следващото поколение и пророк Езекиил. Пророк Езекиил разписва няколко текста, може да си ги прочетете от 9-та до 11-та глава на книгата на пророк Езекиил. Там ще намерите текста, в който ни се говори за това, че Господ напуска своето светилище, своето обиталище поради множеството грехове на Израел. Та, в текста, който ви прочетох в Малахи, разбираме, че имаме храм, имаме литургични дейности, имаме богослужения, имаме принасяне на дарове и на жертви, но според пророка Израел или Юда по-скоро е осквернил светилището на Господ. Храма, в който кипи религиозна дейност, е осквернен. И сега бих искал да ви прочета една мисъл на един от най-големите познавачи на храмовия култ и въобще на древния храм, който описва ритуалите, описва свещеническия календар, описва живота на храма и значението на храма в юдейската религия, особено във времето на Христос, чието име е Алфред Едерсхайм. Той е написал книгата «Храмът и неговите обреди». Това е бил еврейски равин, който се обърнал към християнството и написва тази своя книга вече през призмата на своето убеждение, че Исус от Назарет е Христос и всъщност той прави едни много интересни разработки на това какво всъщност Христос е направил в храма, какво е получавал в храма и по какъв начин това, което е казал и направил там, има отношение към убеждения, някои от които са записани в библейски текстове, а други са просто обща култура. Но както и де, Алфред Едерсхайм, който казах е един от най-големите познавачи на храма и религиозните практики, казва следното. За извършването на волева, съзнателна и високо степенна профанизация, свързана с храма или Бога, изглежда, че законът на Моисей не предвижда жертва или умилостивение. Едерсхайм ни казва, че в закона на Моисей са предвидени жертви за всякакъв тип грехове, за малки и големи престъпления и различните жертви са някакъв вид компенсации. Те
предвиждат умилостивение, т.е. някакъв вид поправка на щетата, но когато стане въпрос за извършването на волева, съзнателна и високо степена профанизация на храма, закона не съдържа разпоредба за това как профанизирания, т.е. осквернения храм може да бъде осветен. Няма такава разпоредба. Което означава, че ако през 400-та година, грубо казано, преди Христа, пророк Малахи констатира, че храма е осквернен, т.е. извършена е многократна, волева, съзнателна и високостепенна профанизация, оскверняване сиреч на храма, храма е в състояние на ритуална нечистота и без значение какво се провежда в него, то е без никакъв смисъл, то не е прието от Бога и то се прави проформа. Ето защо в цялата книга, в съответствие с това свое убеждение, Малахи ще казва, че хората са осквернени, че жертвите, които се принасят там, са осквернени и че всъщност това, което се прави там, е само един религиозен парад. Господ не само се гневи, че нещата са по този начин, но обещава, че много скоро ще дойде и ще накаже всички, които извършват тази дейност. Както към онези, които принасят жертвите, т.е. жертвоприносителите, така и към учителите и свещениците на народа, които са посредници между Бог и народа, които приемат жертвите на народа и ги предлагат на Господа. Става въпрос за жертви от хляб, от жертвени приноси, става въпрос за кръвните жертви на различни животни по различни поводи. Но това, което ми се иска да регистрираме първоначално, е това, че храма, в който юдеите са очаквали Яхве да се завърне, защото спомнете си, че за разлика от скинията, която след като е завършена 40-та глава на Изхода, Господ идва и изпълва със славата си, обитава в света и светих от този момент нататък в облак на слава. И за разлика от построения от Соломон храм, това е второ летописи, 6 и 7 глава, отново славата на Бога идва под формата на облак, който изпълва храма и заселва присъствието на Бога в света и светих, то при завръщането на юдеите от Вавилония нямаме абсолютно никакво историческо сведение Бог някога да се е завръщал. Спомнете си в същото време, че след като вавилонците плячкосват храма и огромна част от свещените предмети изчезват, защото са занесени в Вавилония, сложени в хазните на императорите на Вавилония, вероятно са претопени, защото повечето от тях са били от чисто злато. Нямаме сведение, че господния ковчег е бил пленен, но огромна част от свещените предмети за богослужебни дейности са били взети от Ерусалим. Всички тези предмети никога не се завръщат. Никога не се завръщат. И независимо, че има построен храм, независимо, че алтара е въздигнат, независимо, че има нова завеса, която разделя святото място от света и светих, свещениците служат с ясното съзнание, че Яхве не се е завърнал. Света и светих не просто няма ковчег на завета. Света и светих е лишена от присъствието на Бога. И в този смисъл, макар, че имаме формално стоящ храм, макар, че имаме формално извършване на обредните действия, никой не може да каже дали тези обредни действия имат същата стойност, каквато са имали стойността на жертвите, отново принасени по логиката на Моисеевия закон преди унищожението на храма. Ето защо във времето на Малахи юдеите са имали две много силни надежди. Първата надежда е била свързана с възстановяването на Давидовото царство и на Давидовия монарх, на царя помазаник, който произхожда от Давидовия род, който ще оглави Юдовото царство. И след като това се случи по някакъв чуден начин, а това го имаме записано в по-късни равински текстове, но това е една много древна надежда, че Месия, когато дойде, той ще възстанови на Израел ковчега на завета, ще възстанови златната стомна с манната, ще възстанови оригиналната менора, всички тези свещени предмети, които са унагледявали и изобразявали присъствието на Яхве в Соломоновия храм,
които обаче са отсъствали във втория храм. И така, във втория храм имаме някакви богослужебни предмети, те обаче не са автентичните. Имаме свещенодействие, обаче то дали работи не знаеме, тъй като ковчега на завета го няма и Господ не е седнал на ковчега, върху ковчега, който е неговия престол. Така че надеждите на юдеите в времето от завръщането на Вавилонския плен нататъка са силно свързани с това, че когато дойде Месия, той ще възстанови тези свещени предмети и той ще извика своя небесен отец в храма. Както Моисей извика Яхве в скинията, както Соломон извика своя небесен отец, Всевишния Бог, в света и светих, в храма, който е построил, така и юдеите, които се завръщат от плена, вярват, че само Месия има силата и правото да извика Яхве в храма. Така че Месия трябва да дойде. Когато той дойде, той ще възстанови в храма всичко, което е изчезнало. И когато това се случи, той ще повика Бога. Така че второто очакване е вече свързано с завръщането на Бога. Разбирате, че в идеалния вариант, във времето на обединената монархия, по времето на Давид и на Соломон, когато 12-те племена са обединени, когато имаме цар-помазаник, Бог и царя-помазаник работят в тандем. Това е идеала, към който са се стремили винаги евреите и юдеите, и това е абсолютният идеал за месианско управление. Месия заедно с Бога, Бог заедно със своя месия-помазаник в храма, чрез храма и възстановяване на монархията. Това обаче не само не се случва, а разбираме, че празния храм на Яхве, в който се очаква да се налее Божието присъствие и отново всичко да се възстанови както е било, е осквернен, което е още една сериозна предпоставка Яхве да не се завръща. Разбира се, Яхве не се завръща, защото го няма и Месия. И както казахме, когато се върне Месия, е редно да се завърне и Яхве. Но тук виждаме един гневен пророк, който напълно е възможно да е бил свещеник, тъй като в цялата книга той е силно ангажиран с свещенството и това, което се случва в храма, казва, че храма е осквернен. Тоест, в момента, в който Исус идва, 400 години по-късно, той намира храма в състояние на ритуална нечистота, ритуална непригодност, която, между другото, борещите се за власт първосвещеници и свещеници, които в един дълъг период от време са купували правото си да бъдат такива от управляващите македонци, гръко-македонци, а след това и от римляните, отдавна са забравили, че този храм е в ритуална нечистота и че всъщност Моисеевия закон не предвижда никаква жертва за неговото умилостивение. Което означава, че единствено и само Месия е този, който може да пречисти храма и отново да го въведе в състояние на ритуална чистота. И сега спомнете си какво казва Исус. Тук ви правя една връзка между казаното от Малахи и случило се събитие в Новия Завет. Разбира се, 400 години разстояние между тези две неща. Но на първата Пасха от своето публично служение Исус влиза в храма. Това е описано в Евангелието според Йоан 2 глава 19 и 20 стих. И намирайки храма в състоянието, в който той се е намирал, Исус разгневен започва да обръща масите на среброменителите, на търговците в храма и да показва своето неприемане на нещата такива каквито са, и в момента, в който го питат защо прави това или кое му дава право да прави това, той разгневено казва: разрушете този храм и след три дни аз ще го въздигна. Малко по-късно Йоан, писателя на Евангелието, пояснява, че той е имал предвид, че ще възкръсне на третия ден и имал предвид храмът на своето тяло. Ако Христос казва: разрушете храма и след три дни ще го въздигна, има предвид своето тяло, това означава, че Исус, бидейки Месия, не само не е решен да освети храма и да го приведе в пригодност, а той счита, че това е момента, в който храма трябва да изчезне. Това е момента, в който храма е непригоден в степен, в която няма смисъл
той да бъде освещаван и присъствието на Яхве да бъде извикано в него. Тоест, думите «разрушете го» означава, че Исус напълно се разграничава от това, което се случва в храма. Тук също ще ви напомня, че в края на 23-та глава на Евангелието според Матей, когато Исус обвинява фарисеите, че са лицемери и че следват Бога от лицемерно сърце, твърди, че от тяхното поколение ще се изиска кръвта на всички праведници и накрая завършва с думите «Заради вас, вашия дом се оставя пуст». В тези думи Исус се разграничава от храма, като не казва «Заради вас, дома на моя отец се оставя пуст» или «Домът на моя Бог» или «Моя дом, ако щете дори», но казва «Вашия дом се остава пуст», имайки предвид храма. Тоест, Исус твърди, че осквърняването на храма е толкова непоправимо, че няма никакъв смисъл той да бъде освещаван. Присъствието на Бога не се връща в храма, връща се в земята чрез въплотилия се Син Божий, чрез който Бог ще се прояви, извън храма, така както някога се е проявявал в храма. Ще прощава грехове, ще изцелява болни, ще отговаря на молитви, ще преобразява човешки общества, човешки съдби, семейства и така нататък. Следващо нещо, което намираме в книгата на пророк Малахи, отново е в втората глава. Понеже устните на свещеника трябва да пазят знание, от неговите уста трябва да изискват закона, защото той е посланник на Господа, на силите. Тук в еврейския език имаме думата Малак, което означава ангел или пратеник на Господа на силите. Та, според Малахи, свещениците са посланници или ангели Божии на Господа на силите. И сега в 8 стих идва обвинението. Но вие се отклонихте, тук става въпрос за свещениците, те са адресирани тук. Вие се отклонихте от пътя. Накарахте мнозина да се спъват в закона. Извратихте завета, сключен с Леви, казва Господ на силите. Затова и аз ви направих презрени и унижени пред целия народ, защото не сте опазили пътищата ми, но сте били пристрастни в прилагането на закона. Ето едно много тежко обвинение, в което религиозният елит, свещенството, което стои като посредник между народа и Бога, е обвинено в това, че е извратило завета за свещенството. Завета сключен с Леви. Тук вече имаме акумулация на идеята, че освен осквернен храм, имаме и осквернено свещенство. А когато не само храма, но и свещенството е осквернено, означава, че храма и неговите ритуали са съществуват в неприемлива форма и Бог не може да бъде удовлетворен от това. Тук имаме преповтаряне на ситуацията преди Вавилонския плен, нещо, което се е случило 100 години, приблизително 100-150 години преди Малахи да оповести тези тежки истини, а именно това, че на Езекиил е показано извращението на свещенството в храма Господен в Ерусалим, заради което Господ оттегля своето присъствие. И сега, когато имаме един храм, който е сквернен, едно свещенство, което е осквернено и надеждите на целия народ и на свещенството Яхве да се завърне, възможно ли е това да се случи при тези условия? Отговор е много прост. Не. Въпреки това обаче Господ няма да остане безучастен и в третата глава на книгата на пророк Малахи ни се говори каква е Божията стратегия за разрешаването на въпроса, свързан с ритуалната на чистота, осквърнение хляб, осквърнение олтар, 1 глава 7 стих, осквърнената трапеза на Господа, 1 глава 12 стих, неприемливите жертви, корумпираните практики на свещенството в 2 глава. Сега в 3 глава ни се говори за това, какво Господ е решил да направи. И там се казва така от първия стих надолу ви чета. Ето аз изпращам вестителя си, който ще устрои пътя пред мене. И Господ, когато търсите, неочаквано ще дойде в храма си. Да,
ангелът на завета, когато вие желаете, ето иде, казва Господ на силите. Но кой може да издържи деня на пришествието му и кой ще устои, когато се яви? Защото е като огъня на пречиствач и като сапуна на тепавичари. Тук спирам. Стратегията на Бога, според виденията на Малахи, се заключава в това. Господ е решил да дойде. Господ е решил да се върне. Господ е решил да се върне в храма си. Тук имаме ангел на завета, който също е наречен Господ, и той ще се върне в храма си. Нямам време да обяснявам защо ангела на завета е наричан Господ, разграничен от Господа на силите, в същото време е негов пратеник, идва от негово име, идва в храма, който уж е на Бога, а в същото време той е този, който ще се засели в храма си или ще извърши нещо в храма си. Това разграничение между ангелът Господен или ангела на завета и самия Господ го виждаме в трета глава на книгата на Изход, когато Господ се явява през ангела на Господа на Моисей и в общи линии хем Господ говори, хем ангела на Господа говори, като че ли е самия Господ. Това съм го изяснявал в много други лекции, в други семинари, но на този етап е достатъчно да кажа това, че ангела на завета, самото присъствие на Господа в ангелска форма ще се завърне в храма си. Това е описано, присъствието на Господа в храма е описано в 6 глава на книгата на пророк Исаия, както и в 8 и 9 глава на книгата на пророк Езекиил. Там Господ е описан като ангелоподобно, човекоподобно същество, което е обгърнато в божествена слава и неговата божествена природа е демонстрирана от факта, че то е огнено същество, седящо на престол, както казах вече, обгърнато в слава. Това същество не е било в Светая Светих във втория храм, никога не се е завърнало. Сега обаче ще се завърне. Но идеята е такава, че когато се завърне, ще има пресяване, ще има преминаване през огън. Моля ви да обърнете внимание на втория стих, който казва: но кой може да издържи денят на пришествието му и кой ще устои, когато се яви? Спомняте ли си какъв беше въпросът на учениците, отправен към Исус, когато Исус казва, че камък върху камък няма да остане на това място, имайки предвид разрухата на храма? И тогава учениците го питат: Господи, кажи ни какъв ще бъде белегът на Твоето пришествие? В гръцки език това е думата парусия, което означава тържествената поява, манифестацията, славната манифестация на присъствието на царя. Между другото, в български език, за да се разбере тази дума, трябва да разберете, че в основата на тази дума стои думата шествие. Знаете какво е шествие? Макар че ние не живеем във време на монархия, в което царете влизат парадно в определени градове. Все пак ние знаем какво е парад, знаем какво е шествие. Лично аз съм участвал в шествие на 1 май по времето на комунистическото управление. Тогава се правеха най-различни паради и се демонстрираше какво ли не. В Русия, например, от която сме взели този параден модел или модела за празнуване на паради, все още има ден, в който се празнува освобождението на Русия или по-скоро победата на Русия над фашизма, край на Отечествената война, и тогава руснаците изваждат всички свои бойни машини, танкове, катюши, миномети, артилерийски такива оръдия и така нататък. И парадно войниците, артилерията, пехотинците, военноморския флот маршируват със своите оръжия. Това е парад. Та всъщност идеята за пришествието е идеята, свързана с славното завръщане на Бога и нещата, които ще се случат, когато Неговото присъствие бъде манифестирано, изявено там, където Той ще се появи. В този случай това е в храма му. И така, тук в Малахи имаме идеята, че Господ ще дойде. Ще дойде като цар, ще дойде като владетел, ще дойде като съдя, и в неговото пришествие, в неговото явление
малко хора ще устоят, защото неговото явление ще бъде като огъня на пречиствач. С други думи, според този текст, да, Господ ще се върне, но няма да се върне за да благослови, а ще дойде за да накаже онези, които са изкривили пътя му, онези, които са осквернили храма му, онези, които са нарушили завета на Леви и отклоняват народа от истинските практики, установени от Моисеевия закон. Отново повдигам въпроса, дали ангела на завета и Господ, който ще дойде в храма си, който юдеите очакват, е ангелско същество, дали е божеството под ангелска форма, или това е Месия, който казахме, също може да бъде считан за пратеник на Бога. Дали Месия е този, човекът от Давидовия род, от възстановената Давидова династия, който ще дойде да оглави царството, който ще създаде религиозни реформи, защото това са правата на юдейските царе, на Давидовите синове, които са и Божии синове по силата на Давидов завет. Не знаем дали става въпрос за изцяло духовно божествено същество, самото божество, наречено ангела на завета, или става въпрос за човек, Месия. Текста не го изяснява, но в Новия завет, при прочит на цялостния Нов завет, разбираме, че църквата е вярвала, че Исус от Назарет е въплотилия се Син Божий, второто лице на Троицата, с други думи, той е Богочовекът. Следователно, той от една страна е второто лице на Божеството, той е Синът Божий, който изхожда или идва от лоното на Отец и идва за да ни го изяви, а в същото време е Синът на Давид, който е роден от Мария. Той е Богочовек, той е и едното, и другото. Така че, когато Синът Божий влиза в храма, той влиза в качеството си на въплотилия се Бог, на Синът Божий, който сега е и Месия, тъй като произхожда от Давидовия род, той може да бъде считан за ангела на завета, Господ, който е дошъл в храма си, за да го освети, за да го очисти или по-скоро за да го съди. И тук може да се изпълнят думите или по-скоро да се повдигнат отново думите, кой може да издържи деня на неговото пришествие и кой ще устои, когато се яви. Това, което е важно да продължим да мислиме, е, че според думите на Малахи 3 глава, когато дойде Господ, дали самия той ще дойде без посредник, дали Месия ще е неговия представител, посредник, който също е наричан Господ, без никакво значение. Когато Господ се яви в храма си, той ще съди. И тук, след като ни се казва, че неговото явление и неговото пришествие ще бъде като огъня на пречиствач и като се сапуна на тепавичаре, се казва, че в третия стих той ще седне като един, който топи и пречиства сребро и ще очисти синовете Левиеви. Допреди малко говорихме за това, че осквърнения храм е обслужван от осквернени свещеници. Хора, които са осквернили, които са нарушили, които са извратили по думите на пророка 2 глава 8 стих закона с Леви, свещеническия закон, и ни се казва, че той ще ги претопи като злато и сребро, за да принасят на Господа приноси с правда. В третия стих се намирам. Четвъртия стих казва, тогава приносът на Юда и на Йерусалим ще бъде угоден на Господа, както в древните дни, както в старите години. И аз, като се приближа при вас за съд, бързо ще заявя против баячите, против прелюбодейците, против кълнящите се лъжливо, против онези, които гнетяват наемниците в заплатата им, вдовиците и сирачетата, и против онези, които неправдават чужденеца и не се боят от мене, казва Господ на силите. Тоест в този текст ни се казва, че Господното присъствие в храма или Господното пришествие, славното царско присъствие на Бога, манифестацията на Неговата слава, ще бъде съд. Ние обикновено мислим за това, че евреите са считали, че когато Месия дойде или Господ дойде чрез Месия, или Господ се завърне в земята без какъвто и да е било посредник, ще бъде време на реабилитация на еврейския народ и време на изкупление. Според този текст, и отново подчертавам дебело, това е последния каноничен текст
в канона на Стария Завет, следва текст на Нов Завет, след този в нашата Библия, ни се казва, че пришествието и явлението на Господа ще бъде явление за съд. Отново петия стих казва, и аз като се приближа при вас за съд, бързо ще заявя против цял списък от закононарушители, които ще бъдат осъдени от Бога. Тоест, тук можем да си зададем въпроса, дали това идване в съд е невидимо, по логиката по която Господ се явява в съд в Исаия 13 срещу Вавилон, в Исаия 19 срещу Египет, в Исаия 34 срещу Едом, или тук говорим за видимо, ясно разбираемо явление. Без значение обаче и в двата случая тук се говори за идване за съд, без който не може да има освещение. Тъй като съда е процедурата, в която Господ премахва нечистотата, Господ премахва това, което е неисправно, в името на това, онова, което е било свята земя, свята територия, негово обиталище, да бъде приведено в изправност. Отново и отново да бъде пригодно за обиталище на Бога. Следващо нещо, което искам да подчертая, тук да го сложа на фокуса на вашето внимание, на цялата четвърта глава, която макар да е кратка, е посветена на една единствена тема и това е Денят Господен. Първия стих казва, защото ето иде денят, който ще гори като пещ отново. Главното нещо, за което се говори тук е огън, пречистване и всички горделиви, всички, които престъпват нечестиво, ще бъдат като плява. И този ден, това е Деня Господен, който иде, ще ги изгори, казва Господ на силите. Няма да им остави ни корен, ни клонче. Тук отново се казва, че за да може Бог отново да обитава в храма си, за да може да го освети, той трябва да дойде и да съди своя собствен народ и да направи така, че онези, които са нечестиви, онези, които самоволно и съвестно, съзнателно съгрешават, да бъдат отстранени от храма му, да бъдат отстранени от земята въобще. А на вас, които се боите от името ми, продължава текста, това е втория стих на четвъртата глава, ще изгрее слънцето на правдата с изцеление в крилата си и ще излезете и ще се разиграете като телци из обора. Това, което ми се иска да забележим тук е, че преди да дойде изкуплението и реабилитацията на праведните, първо ще се случи наказанието на нечестивите. Защото нечестивите са проблем, нечестивите са бариера и те са тези, които оскверняват както мястото на Бога, така и практиките, които той е изискал за жертвоприношение, за принасяне на хляб на алтара и принасяне на приноси. Така че тук се казва, че първо ще бъдат наказани нечестивите, те ще бъдат като плява, която ще изгорят в деня на Господа, на Неговото явление, защото това ще е огнено съдилище или огнен съд над тях, а след това праведните ще изгреят заедно с слънцето на правдата, ще бъдат изцелени, защото слънцето на правдата ще се яви. И в третия стих се казва, ще стъпчете нечестивите, те ще бъдат пепел под стъпалата на нозете ви в деня, който определям, казва Господ на силите. Тоест тук се говори за реабилитацията на праведните над нечестивите и нечестивите, които някога са потискали праведните, сега ще изгубят своята власт, ще изгубят своята позиция, ще изгубят своята богатство, а праведните ще бъдат въздигнати и в този смисъл нечестивите ще бъдат под краката им като някаква пепел и в деня на съда Господ ще унижи нечестивите, които сега са гордо издигнали глави, управляват и ръководят и религиозния култ, и икономическите ресурси, и правят закони и така нататък. И нека да видим как завършва тази кратка глава. Четвъртия стих. Помнете закона на слугата ми Моисей, който му дадох на Хорив за цял Израил с повеленията и заповедите. Ето, аз ще ви изпратя пророк Илия, преди да дойде великият и страшен ден Господен. И той ще обърне сърцата на бащите към чадата и сърцата на чадата към бащите им, да не би да дойда и да поразя земята с проклятие. Така, тук отново се напомня закона на Моисей със всички негови разпоредби, закон, който е даден на Хорив, с който се поставя началото на Моисеевия завет, на Моисеевия закон и на тази ера, в която Бог управлява света
посредством Израел, чрез Моисеевия закон от Ерусалим, където е построен неговия храм. Господ напомня за това и казва, че хората трябва да се придържат към този закон, но в същото време твърди, че преди да дойде, той ще изпрати пророк Илия. Това е петия стих. Тук става ясно кой е онзи пратеник, който ще дойде като вестител, който да изправи пътя или да устрои пътя пред Господа, преди Господ да дойде в своето славно пришествие. Пришествие за съд. Това е пророк Илия. Казва се, че той ще бъде изпратен преди да дойде великия и страшен ден Господен. Тоест, това огнено, метежно явление на Господа в храма, което ще инициира съд над Божия народ в името на очистване на храма, в името на очистване на народа и очистването на земята. Тук е споменат пророк Илия. Евреите много добре знаят и много добре разбират, че пророк Илия е една много важна личност, поради поне два важни факта. Първия е това, че в служението на пророк Илия много често се проявява Божия огън. Божия огън слиза от небето на земята, изгаря жертвите, които Илия слага на олтара, сложен на планина Кармил. Но това се случва в контекста на опита на пророк Илия да доведе Божия народ, който се е обърнал към Ваал, чуждо божество, до момент, в който този народ се препосвещава на Яхве и отново признава, че Яхве е Всевишния Бог, че Той е Господ на небето и на земята. Знаете тази история, описана в Трета книга на царете. На други места се говори за това, че огън Божий пада и изгаря войниците, които царя изпраща при Илия, за да го доведат арестуван и Илия да отговаря за действията си, тъй като знаете, че след голямото клане на пророците на Ваал, там на планината Кармил, Илия е преследван от езическата царица Изавел, която иска живота му. И така, за да се избегне срещата между него и царя и царицата и това да му коства живота, Господ проявява някаква извънредна милост към Илия и всъщност огън пада от небето и изгаря войниците, които идват, за да го арестуват. Така че Илия често е свързан с огъня. Свързан е с огъня и заради това, че той е взет жив в физическото си тяло, грабнат е на огнена колесница, която в втората глава от четвърта книга на царете е засвидетелствана като колесницата Израилева. Това е божествения престол, иначе казано Меркава на еврейски език. Думата за престол е Меркава, която в същото време евреите са разбирали като колесница. Това е престола, колесница, на който Господ много често се явява, за да раздаде правосъдие в контекста на битка с нечестието, на битка с греха, на битка с идолопоклонството и така. Пророк Илия е взет преди да завърши неговото служение, той е взет преждевременно и всъщност пророка, който успя да обърне сърцето на 10-те северни племена към заветния им партньор, към Яхве, беше взет преди неговата мисия да завърши. Преди Господ да извърши с него всичко до край и всъщност това, което Илия трябва да направи, разбира се, е продължено от пророк Елисей, но като че ли взимането на Илия е един странен прецедент, за който не четем никъде другаде в Библията. Той не умира като нормален човек, а е взет физически в небесата. Следователно преобразен, но без да види смърт като всички останали хора и без необходимостта от това, той да бъде възкресен с възкресението в последния ден като всички останали хора, тъй като е възкресен преди да умре. Но тук забележете как завършва текста на канона на Стария Завет. Завършва с обещанието Илия да бъде изпратен преди да дойде великия и страшен ден Господен. Отново идеята е Илия да направи това, което е направил, когато е служил като пророк в Северното царство, а именно да обърне поколението на отпадналите от благодата, на отпадналите от закона хора, на осквернилите закона хора, да ги върне обратно към Бога и да им помогне да се препосветят. Така че
Според този текст в Деня Господен не само ще имаме унищожението на нечестивите, които като плевели ще бъдат хвърлени в пещ, не само ще имаме реабилитацията на праведните, които ще бъдат изцелени от слънцето на правдата, от самия Господ, който ще се яви, но тук ще имаме и преподновяване към завета с Бога посредством служението на един човек, който не е изживял своя естествен жизнен път до край и не е завършил като че ли своето пророческо служение, който ще се яви преди самия Господ, за да подготви неговия път и да подготви хората за деня на съда. Отново в името на това да има по-малко осъдени хора, по-малко хора, които ще изгорят в пещ, а повече хора, които да бъдат благословени. И така, защо беше важно да се спра на тези моменти? Ами, защото в момента, в който отгърнем една страница по-нататък и влеземе в текста на Евангелието според Матей, ние ще се натъкнем на един човек, който досъщ е бил облечен като пророк Илия, може би за да бъде идентифициран с пророк Илия. Това е Йоан Кръстителя, който малко по-късно е идентифициран като Илия, като продължителя на Илиевото дело от самия Господ Исус Христос. В следващата лекция ще ви уточня или ще ви посоча как всъщност да разбираме това, че служението на Йоан Кръстителя е продължението на Илия, как Йоан Кръстител е всъщност духовния Илия. Но това, което искам да кажа в завършек на тези мисли, на този етап от време, е това, че ако пророк Малахи твърди, че пророк Илия ще трябва да бъде изпратен преди великия и страшен ден Господен, а първото лице, с което се запознаваме, е пророк Йоан Кръстител, който извършва делото на Илия и който е наричан Илия от нашия Господ Исус Христос, то какво да кажем за близостта на Деня Господен? Можем ли да кажем, че Йоан Кръстител е изпратен някъде тук, преди да започне служението на нашия Господ Исус Христос, 3-4 години преди Петдесетница и идването на Божия огън върху апостолите, върху църквата на Бога? Можем ли да кажем, че Илия се е явил преди идването на страшния Ден Господен, в който Господ ще се яви в храма си, ще съди своя народ за неговата заветна невярност, ще пречисти свещениците в храма, ще пречисти храма и отново ще се засели сред своя народ? Можем ли да кажем, че Деня Господен ще дойде хилядолетия по-късно? С други думи, ако считаме, че Йоан Кръстител е Илия, който идва непосредствено преди настъпването на Господния ден, както е казано в пророк Малахи, как тогава да разбираме, че Господния ден ще се случи хилядолетия по-късно и че всъщност той все още не се е случил? Лично аз вярвам, че Господния ден, деня на съда, деня на голямото явление на Бога, в което малко хора ще устоят, а много хора ще изгорят в огън, защото са плява, е именно 70-та година, свършика на Моисеевата епоха. Това е времето на съд, установен от Месия. Защото отново, по думите на пророк Малахи, в своето идване Господ, който ще се яви в храма си, идва за да съди. Не може да дойде и да се появи, всички да констатират появата му в храма, а съда, който неговото явление изисква да се случи хилядолетия по-късно. Така че тази грешка трябва да се поправи и отново всички трябва да разберем, и това ще стане още по-категорично в следващите лекции, когато започна да ви говоря за есхатологията на Йоан Кръстител, който е предупреждавал хората за идещия гняв, който е говорил за огъня на пеща, в която ще бъдат хвърлени нечестивите. Лично аз нямам право да считам, че това ме задължава текста, както на Малахия, така и събитията, изпълнили се в Новия Завет, които са предсказани от Малахи, а именно, че Вестителя идва, след него идва Господ, и това се случва непосредствено преди големия съд над Божия народ, в който, както казахме, ще се запали огън и онези, които са отрекли Господа, и онези, които не спазват законите, установени от него, ще бъдат хвърлени в този неугасим огън. А праведните ще бъдат реабилитирани, те ще получат
назначението да бъдат нов народ Божий, ново свещенство и ще получат правото да владеят земята, изцелени и поправени от своя Господ и Изкупител.